Доджбол е един вид превод на нашата народна топка. Това, което всички сме играли в детските си години. Една топка, два отбора, има консоли, подаваме си топката. Въпросът е, че за да усъвременим правилата и всичко останало, се предложи в Световната асоциация топките да бъдат 5 в игра. Играта премина в доджбол и така доста по-интересно. Два отбора от по 6 човека. Доста интензивна, две полувремена по 15 минути, топките са постоянно в движение. Много интересно, много динамично. С какво да мотивираме едно дете, което влезне в училищен салон, който е неотопляем, с чупени прозорци, настилката отдолу е разбита? Как да накараме това дете да спортува? И тук вече, как да кажа, професионалната тайна на всеки един от преподавателите. Опитват се да им вземат вниманието, да ги привлекат с нещо ново, тъй като доста преподаватели използват старата школа, както се казва, умишлено употребявам тази дума, неща, които наистина им е минало времето. Интересни са, не за всички. Вече, както знаем, в света на спорта влезнаха доста нови спортове, интересни, активни, адекватни спрямо ситуацията и много от колегите забелязвам, че започват да ги практикуват по време на часовете. Говорим за кросфит, за лъркаут, за кондиционни тренировки, наистина преправени по този начин за определената възраст деца. Може ли да направим едно уточнение още в самото начало? Кои храни са здравословни и кои са нездравословни, за да не се стигне до затлъстяване и наднормено тегло? Нездравословните храни категорично са определени от всички организации, които се занимават с превенция на затлъстяване, на захарен диабет, на добро здраве и за контрол на заболяванията. Нездравословните храни са много високо преработените храни. Може да ги срещнем и като ултрависоко преработени храни. Това са полуфабрикати, фабрикати, храни пълни с много калории, но бедни на витамини, на минерали, на фибри. Те са с изключителна калорична плътност, но са с ниска хранителна стойност за тялото. Освен това, в тях има много консерванти, много химикали и със сигурност това са храните, които е добре хората да ограничат максимално от тяхната диета и да избягват. Разбира се, ще се случи понякога да хапнат и такива храни, но това трябва да бъде една много малка част от диетичния им план. Какво предизвиква бързото хранене? Бързото хранене предизвиква най-вече проблеми с храносмилането, тежест в стомаха, подуване. Много по-бавно усещаме това чувство за сито, защото на мозъка му трябва някакво време, за да разбере, че стомаха се е запълнил с храна. Така че другото, което е много важно ние да си регулираме теглото, е това да дъвчим бавно, осъзнато, да не използваме мобилни устройства, да не си гледаме в таблета телефона, да ядем между другото, докато вървим. Защото мозъка което ни се случва доста често, за съжаление, напоследък. Истината е, че всеки може да отдели 15 минути, за да се нахрани. Нали, това е, ако някой ми каже, че не може да отдели 15 минути, за да се нахрани, не е сериозно. Но той ще си спести много здравословни проблеми, ще си оправи храносмилането, ще изяде много по-малко количество храна, защото мозъка ще участва в този процес на хранене. Той няма да е изключен от него. Когато ние виждаме храната, когато я дъвчим, всичко това изпраща сигнали до мозъка, които ни казват, че сме се нахранили и сме сити. А за електронните рецепти ми се иска да поговорим малко. Те трябваше така няколко пъти да влизат в сила, няколко пъти рецептите трябваше да бъдат изцяло електронни. Докъде стигна системата? Предполагам, че има много аптеки, в които все още няма как да се изпълняват електронни рецепти. Много правилно го поставихте този въпрос за електронните рецепти. На няколко пъти да влизат, на няколко пъти да се въвеждат. И пандемията от COVID-19 някак си изигра ролята на катализатор за някои процеси, включително и за въвеждането на електронната рецепта. Защото аз за първи път чух за електронно здравеопазване, може би преди 20 години. И от тогава все слушаме. Да. И някак си в нашите представи, понеже така сме държани от много системи, включително и от тази по-неинформирани, в нашето съзнание може би само електронната рецепта, електронно здравеопазване, но това дигитално здравеопазване, то е необятно. Най-важната част от него е дигитализация на процесите, която все още я няма. Тоест, например, приведено към здравеопазване, да знаем пациентите
какво боледуват, как боледуват, с какво ги лекувахме, с какво ги лекувахме на първа линия, на втора, на трета, какъв успех постигнахме, можеш ли да ги лекуваме по-добре, как се употребяват лекарствата, рационално ли се употребяват. И тогава, когато променяме навици на предписване, променяме система, въвеждаме промени, ние ще имаме тези данни от процесите и ще може да взимаме информирани решения. Докато сега това не е така. Ние имаме едно много малка частичка, да не кажа 0,0 и колко процента от една цялостна картинка на дигитално здравеопазване и това е електронната рецепта. Парченце. Понеже казахте, че вакцинирането е индивидуален акт, това не е точно така, защото ние с вакцинирането пазим и околните. И добре, но нали имаше много проучвания за това, че вакцинираните така или иначе прекарват също, както така, виждаме, боледуват. Да, това по принцип ограничава. По принцип ограничава. Да, те могат да пренасят, но по принцип в много по-ограничена степен и вариант. Както и самите те могат да се разболеят, разбира се, тъй като вакцините не са 100% ефикасни. Няма 100% ефикасни лекарства. Принципно някой трябваше да обясни, че е нормално вакцината да не е 100% ефикасна. Принципно някой трябваше да обясни, че тази информационна РНК технология, тя не е нова, не е извънземна технология. От 90-те години на миналия век тя се използва за лекарства за лечение на рак. И дори сега в трета фаза на изпитване има лекарство, вакцина информационна за лечение на рак на гърдата. И дали тези жени, които са с рак на гърдата, който до този момент не се е повлиявала, сега вече ще имат шанс, ще мислят по този начин. Аз участвам за втори път, като първия път велотона, който направихме, беше също тази година. Направихме го с друга кауза. Тогава беше, събирахме пари за жени, които са в неравностойно положение, които не могат да си платят прегледи, които всички ние трябва да правим за превенция. Знаете колко е важна превенцията за това заболяване? Защото когато то бъде открито на време, първо ти имаш шанс да продължиш да живееш по-дълго и по-качествено с близките си. Това струва много по-малко пари и на държавата, и на семейството ти. И много по-малко страдаш. И то всъщност не се отнася само за това заболяване, отнася се за всяко едно друго. И като че ли жените в България вече започнаха да разбират каква е ролята на превенцията и колко е важна тя за нас. Но има такива, които не могат да си го позволят. Първия път кампанията беше много успешна. Ние веднага след като приключи велотона първия път, ние караме колелета из морската градина и всички жени и хора въобще, които срещаме, раздаваме брошури, разказваме каква е точно кампанията. Има полицейски коли, които ни пазят отпред и отзад, и всъщност хората веднага започват да се чудят какви са тия, които обикалят с велосипеди цял Бургас. Привличате внимание. Да, освен това, времето беше хубаво първия път, точно началото на пролета. Много хубав ден се падна. Този път си мислехме, че заради дъжда ще се провали, но точно преди да започнем велотона, точно преди началото, дъжда спря, изгря едно чудно слънце и ние както си мислехме, че само пред онкологичен център ще го направим, изведнъж казахме, ама защо да проваляме това? Имаше над 80 човека с колелета, които бяха дошли. И решихме да си го проведем и слава Богу, защото стана много успешно. Значи подкрепата е голяма, над 70 човека звучи доста добре. За да, това са лекари, пациенти, приятели и привърженици на идеята това нещо да се осъществи. Значи първия път събирахме средства за жени, които не могат да си позволят профилактични прегледи, а сега е насочено към жени, които вече страдат от това заболяване и не могат да си позволят качествени перуки. Вие откакто играхте лекар, анестезиолог, реаниматор във филма «Откраднат живот», започнахте ли да гледате с по-голяма емпатия към пациентите и с по-голяма съпричастност към лекарите? Това, което се промени и което не знаех, бяха зловещите сцени, макар и на кино, на които аз трябваше да присъствам в операционната и когато трябваше да реанимираме на ушким пациенти. И когато разбрах, че всъщност на нас, масовите зрители, ни е спестено това, което виждат лекарите всеки ден, тези, които са реаниматори, наистина, които спасяват човешки живот всеки ден, аз се свързах с професор Петров, който е шеф на анестезиолозите в България и отидох в реанимацията на Военно-медицинска академия. И видях реално пациентите, които са там, и видях на каква здрава психика трябва да имат тези хора.
Това, което днес всеки ден виждаме по телевизиите, много, 80% от зрителите казват, стига сте ни плашили. От сутринта, от сутрешния блок започвате да ни плашите. Не става въпрос да ви плашим, а да видите реалната картина, която всеки ден съставлява ежедневието и работата на тези лекари, които спасяват човешки живот всеки Божи ден. Никой не иска да ви плаши, а искаме да ви покажем каква е реалната картина. И когато аз видях каква е реалната картина, не мога да кажа, че съм започнала извънредно много повече да уважавам лекарите, защото аз и ги уважавам, защото знам, че ако аз не си свърша добре работата в рекламата, най-много някой да ме коментира и да пострада продукта, което не е малко, но няма да бъде загубен човешки живот. Обаче той, ако днес не е в кондиция и ако не си свърши добре работата, може да ти обърка диагнозата, да ти сложи грешно лекарство, да стане нещо много по-страшно. Така че не можем да кажем, лекарите ни плашат, не ни ги показвайте, защото искаме добре да си закусваме и спокойно да си изпием кафето сутрин. Вие правите ли си редовно профилактични прегледи? Започнах да си правя, за да дам пример на майка ми, която е на 73 години и аз си казах, искам от тази година, ако не го правиш доброволно, насила ще го правиш. От тази година искам два пъти в годината да виждам резултатите от твоите прегледи. И казах, хайде, двете, ще ходим заедно. Но съм го говорила и на дъщеря ми и при мен не се случва понякога, защото нямам достатъчно време. Макар че това какво няма означава? Как да е извинение. Да. Това е пълна глупост. Това е извинение в моята глава. И ето, аз хем се смятам за мислещ човек и аз също го правя същото нещо. Но не може нещо да е по-важно от тия два часа, в които ще отидеш на преглед. Това е пълен абсурд. Все пак в България има така наречените телкомисии, през които се минава, за да се установи дадено заболяване, увреждане и така нататък. И телка каква информация ни дава? Телка на практика е архаична структура. Защото, ще се върна години назад, телка е бил трудова лекарска комисия. Тоест, трудоустрояваме един човек, ако падне, щупи крак, обездвижи крака и така, нали, той става по-трудно подвижен и го трудоустрояваме. Тази архаична структура в годините не се е променяла, освен че се с появата на много деца с увреждания, вместо да ги пишеме трудоустроени, ние ги пишеме процент на увреждане при децата. И това е. Нищо повече не ни казва телка. В него пише от какво сме болни. Не пише обаче на какво сме способни. Значи телка казва колко не можем, а не колко тези хора могат. Защото има хора с много заболявания. Да речеме, има прекрасни IT специалисти, които са в инвалидна количка. Това съвсем не ги прави глупави хора. Но телка казва 100% увреждане. Той не казва, този човек е специалист. Затова казваме, че телка е архаична структура. Една нормална западна държава, например, няма телк. Там има широко, как да го кажа, като разширена епикриза. Тя съдържа заболяванията. Оттам нататък всичко тръгва по системата. Само, че всичко е свързано там. Обучение, центрове за рехабилитация, центрове за терапии, има центрове за личностна подкрепа. Един куп неща, които вече по веригата. Но заболяванията се определят от лекари. Нищо повече, те нямат телк. Споменахте преди малко, че доста деца също има болни от диабет. Увеличава ли се тази бройка? Нека да не ги наричаме болни. Това са деца с диабет. Деца с диабет. Тенденцията е, да речем, едно плато. Но миналата година са регистрирани 150 дечица в една от клиниките, в една от софийските клиники с диабет, което вече е някакъв ръст. Тоест има процентно увеличение. Моите надежди са все пак да няма такова лавинообразно покачване на бройките, но съвременните условия на живот предполагат. Но още повече сега във време на пандемия, в което децата останаха вкъщи, няма спорт, затлъстяване. Ако това може да бъде част от причините за отключване на диабет, да. Но диабет тип 1 по принцип има някаква генетична предиспозиция, която се отключва при определен вид стрес на тялото. Като под стрес нямам предвид само емоционален стрес, имам предвид
вирус, заболяване или нещо, което е несвойствено за тялото и трябва да го преодолее имунната система. А сега ми се иска малко да поговорим и за активностите, които правите, защото вашето сдружение е доста активно. Разбрах, че лятото сте правили доста мащабни проекти, разяснителни, по морето. Да. Бихте ли споделили какво ви направи впечатление? Все повече хора ли идват, за да се информират на тези семинари? Има ли достатъчно медицински специалисти, които да разкажат на място? Да. Всъщност, това беше поредния седми национален лагер. Виждам Милош Козак. Това е създателят на изкуствения панкреас. А горди българи сме ние. За това, че не скланяме глава, не се молим, част от нашите активности тук заедно с актьора Петър Антонов, част от обученията, които показвате, на медицински сестри, на родители, на Пиърс Оскар и Христина Димова, една от големите активисти тук в Народното събрание, когато говорих за нуждата от сензори, от помпи, от внимание, от нуждата за единна диабетна програма. Обединихме се всички сдружения и казахме, ясно заявихме в парламента, че искаме да има единна диабетна програма. На този етап, за съжаление, с доцент Околийски говорихме за безопасността на пациента. Доста активност имаме. Това беше поредното седмия национален лагер. Искам да ви кажа, че на всеки лагер идват все повече нови и нови хора. Новооткрити, родители на новооткрити дечица, хора, които пък са започнали с нас от начало и въпреки всичко идват дори само заради общуването. Реобучението за тях също е много важно. Не казваме, диабетът не ни спира. Да, не ни спира. И правим всички тези активности, защото смятаме, че са полезни. Тази година ето професор Константинова, Румен Георгиев също един от активистите, Росен Върбанов, създателя на Диабет-СМ. Какви конкретни дейности е насочена вашата програма? Какво вие конкретно правите? Търсите ли жилище на децата след като те не са деца вече, на младежите, като навършат 18, подпомагате ли ги финансово, осигурява ли им се достъп до медицинско образование? Няколко основни неща вършим, няколко основни групи дейности. Първо, още преди да напусне услугата, дали е нашия младежки дом, дали приемно семейство, младежа почва подготовка за това, че ще живее сам. Надяваме се преди това да сме си свършили работата и той да има основни социални умения, но след това ние го подготвяме за времето след 18 години или след 20, ако продължава да учи средното си образование. На първо място търсим жилище за този младеж. Често пъти това е квартира, която той споделя с други младежи или с хазаи. Често пъти се случва да се върне при свои близки, свои роднини, дори при свои родители, които някога са го изоставили, но този процес е активен от младежа и от неговия социален работник. Та едната част е жилището. Когато трябва да се заплаща наем, в определен период подпомагаме и заплащането на наема. Другата част е търсенето на работа. Всъщност най-важното нещо, ако човек има работа, особено в сегашните времена, той лесно ще се справи и с и може би другите по-бързо трудности. Ще се интегрира и в обществото по този начин. Ами абсолютно да, знаете, отивате на работа, попадате сред колеги и вече сте в някакво друго семейство. За наша голяма радост, в големите градове, където са насочени нашите услуги, в момента така има нужда, има търсене на работна ръка, даже няма достатъчно работна ръка, така че сравнително лесно младежите, които напускат нашите услуги, успяват да намерят работа. Разбира се, следва един малко танц като тангото, стъпка напред, две назад. Това не ни харесва, тук не ни плащат достатъчно, но това са съвсем естествени неща, които и самите ние сме преживяли. На 25 ноември в студиото на Healthy Morning наш гост беше Мария Бонева. Предполагам, че знаете нейната история. Тя преди повече от 19 години, мисля, ако не бъркам, беше залята с киселина. И тогава тя каза нещо, което на мен ми направи много силно впечатление. Социалните мрежи, YouTube каналите, филмите, те просто провокират към насилие в момента.
И тя каза, че ние нямайки възможността да обръщаме достатъчно време на децата си в това забързано ежедневие, ги оставяме те да се учат от екрана на телевизора, смартфона или лаптопа. И тя каза, че всъщност ние сами си възпитаваме и отглеждаме насилници. Какво мислите, Виана, за това нейно твърдение? Бихте ли се съгласили? Наполовина, защото според мен това да кажем, че телевизора и смартфоните са ни виновни за това с какви психологически нагласи порасват децата ни, е леко коп-аут, както се казва на английски, избягване от отговорност. Защото не би го формулирала, може би аз не съм. За мен въпросът е такъв. Щом има такова количество домашно насилие, някой го извършва също така. Това, за което спомена Радослав, нали, от една страна, че се представя като престъпление от ревност, но от друга страна, извършителите се представят като някакво такова супер изключение и някакво чудовище, което, нали, явно няма общо с, не знам, с нормалните хора. Което също не е така. Това са много мъже с психологически проблеми. Никой не е щастлив да бъде насилник. И това е голяма бройка, което значи, че има проблем, който не е нещо, което може да си кажем, че е някакво изключение, просто така се случва. Наистина има проблем в това с какви архетипи или простичко казано виждания за мъже, жени и техните роли израстват момчетата и момичетата. И в голяма степен възпитанието и въобще нашето усещане като общество за тези роли има значение. Ако аз ще говоря малко сега от страната на момчето, но от гледна точка какво лежи върху един мъж, нали, че той се очаква да издържа, очаква се да не е слаб, очаква се да не показва емоции. Не дай си Боже да пусне една сълза и да покаже каквото иде от всички сложни чувства, които всеки от нас има. На мъжете им е забранено, нали, има такива, в психологическите книжки има такива графики за мъже, нали, как да идентифицираш емоция, защото при мъжете тя често просто превръща в гняв, защото им е толкова било забранено. Момчетата не плачат, момчетата не са слаби, момчетата не могат да загубят. И всичко това, нали, за мъжете има графика, че под гняв, което не е всъщност вторична емоция, може да има тъга, безсилие, нали, губиш, примерно това, че се отдалечаваш от някой, че не се чувстваш безопасно, но мъжете това просто ние го възпитаваме, бутилираме да се превръща в гняв. Това не прави всеки мъж насилник в никакъв случай, но прави ситуацията емоционално много трудна. И това е нещо, което, нали, е толкова простичко, колкото ни момчетата не плачат, момчетата, нали, отговарят, това да ти изневери жена ти и да си помислиш, че ти е изневерила, е ужасно унизително. Защо по дяволите е ужасно унизително? Не е унизително. Но това са проблеми, които водят до огромен ефект на снежната топка. И за тях също трябва да се говори и да се прави нещо по въпроса.